Адвокат Елена Гунчева подаде сигнал в прокуратурата срещу премиерът Бойко Борисов, министърът на здравеопазването Кирил Ананиев и началникът на Националният оперативен щаб за борба с коронавируса генерал-майор Венцислав Мутафчийски. Причината е сяване на паника у населението. В сигнала адвокат Гунчева уведомява главният прокурор за евентуално извършено престъпление. Тя пояснява. По националните телевизии BTV, Нова, БНТ, както и други, лицата Бойко Борисов и Венцислав Мутафчийски предаваха заблуждаващи знаци за тревога, с което считам за вероятно да са осъществили състав на престъпление със следните свои изказвания. Бойко Борисов на 4 април 2020 година пред медиите заяви, че след 2 до 3 седмици ще сме в ада, с което заяви, че има тревога и възбуди неоснователен страх и паника в голям брой български граждани, като използва заблуждаващи данни. Тя посочва, че Борисов вероятно е нарушил закона, което и следва да се установи. Според нея следва той да бъде разпитан. Какви медицински показатели и данни за заболяването му дават основание да сява страх, като плаши българите с ад относно заболяването. Тя посочва още, че без да омаловажава сериозността на заразата, насаждането на страх и паника сред населението и заплахите с чували с трупове, хладилни камиони и ад, не само няма да спомогне за спазване на мерките, но ще причини лека телесна повреда на гражданите. Състояние не е опасно за живота, като ги разтревожи, доведе до депресия, безсъние, нервност, несигурност и в бъдеще и дори за самоубийствени мисли, които е възможно дори да бъдат реализирани, какъвто случай вече имаше. По отношение на Венцислав Мутафчийски, адвокат Гунчева пише, че той, използвайки средствата за масово осведомяване, всеки ден насажда страх сред българските граждани. Паника, която води до редица психични заболявания и суицидни мисли, като вместо адекватни мерки, съобразени с заболяването и карантината му у нас, използва медиите предимно за всяване на паника, като също споменават трупове, хладилни камиони, смърт и така нататък, многократно, всеки ден, с което пряко застрашава психичното здраве на българите. Адвокат Гунчева моли прокуратурата да провери дали изказванията му не представляват евентуално извършено престъпление. По отношение на лицето Ананиев, известен като министър на здравеопазването, тя моли прокуратурата да провери дали има необходимата компетентност от професионална гледна точка за издаване на заповеди за противоепидемични мерки с оглед обстоятелството, че същият не е завършил медицина, а заповедите му са неиздържани, взаимно си противоречат и поставят населението в риск за здравето и живота му, тъй като на практика заповедите не са мотивирани от медицинска гледна точка, каквото е задължението за противоепидемичните мерки. Също така моли за проверка дали не е надхвърлил правомощията си по закон. С оглед на горното, моля да образувате проверка и предвид високата степен на обществена опасност да бъде уведомена обществеността за извършената проверка, посочва адвокат Гунчева.